Традициите в Велинград са живи. Това заяви кмета на общината Костадин Коев, който поздрави всички бабинчета, родители, баби, лекари и акушери на връх Бабин ден. Той изрази своята гордост от това, че празникът се отбелязва в Чепинския край повече от век и половина, с което се пазят автентични местните традиции. С ритуала даване на име на дете, урисниците наричаха бабинчетата за здраве, благоденствие и щастливо детство. Всички деца получиха подаръци от община Велинград. Като борче да расте детето, здраво, умно и напето. Нека слънце да го буди, да мечтае, да се труди, да премине бели друми и да чува топли думи. Божидар! Какви сте емоциите днес на този хубав празник? Много положително. Как се казва малкия юнак? Иван. Пожелавам на всички да дочакат нощта прекрасната традиция на Велинград. Просто уникално е чувството. Как се казва малката красавица? Зорница. Неописуемо е. Просто съм много щастлива и че присъствам за първи път на такова събитие, между другото. Така е, да пожелая нещо на внучето. Разбира се. Много здраве, много късмет, да е заобиколена от много любов, да бъде добра и наистина всички мечти да се сбъдват. Каквото си пожелае, да се сбъднат всички мечти. Чудесно, много благодарим. Само пропуснахме да кажем как се казва. Казва се Никол. Ви жива и здрава. Благодарим, бъдете живи и здрави и благословени и вие. Днес е голям празник за Велинград и за цяла България. Празнувайте, не забравяйте традициите на България. Своя поздрав отправи и кмета на общината Костадин Коев. Един от най-хубавите празници в Велинград, един от най-тачните празници, празници с 150 годишна традиция, Бабин ден. Както виждате, залата е пълна, много щастливи баби, много щастливи родители и ние сме щастливи, защото си тачим този празник, съхранили сме си го през годините. Празник, в който всяко младо семейство, добило се с новородено, отдава почет на тези, които са дарили човешки живот, на гинеколозите, защото в крайна сметка децата осмислят щастието, живота на всяко младо семейство и това е бъдещето и пък ние сме изключително щастливи, че отново сме заедно и си тачим този красив празник. А Бабин ден продължи с шествие до централния площад, водено от гайдари. Там бе пресъздаден обичая поливане от ансамбъл Чепино. Те представиха и музикално-танцова постановка Бабин ден във Велинград. На сцената официално бяха връчени призовете акушер-гинеколог на България и на Велинград. Решението на Българското дружество по акушерство и гинекология към Български лекарски съюз за 2023 година е с престижната награда да бъде отличен доктор Сергей Славов. Той работи в родилната клиника към Майчин дом повече от 20 години и е главен асистент, обучаващ студенти и специализанти по акушерство и гинекология към Медицинския факултет на Медицинския университет в София. Тук идвам с едно страхотно настроение и мога да кажа, че това е един от най-хубавите празници, който някога съм имал, откакто съм акушер-гинеколог. Тук срещнах една изключително хубава обстановка с много добра организация и с показване на традициите, които този хубав празник има. От МБАЛ Велинград носителите на приза са доктор Илонка Читакова за акушер-гинеколог и за акушер Йорданка Янчева. От МБАЛ Здраве отличиха доктор Любка Дафова. Чест е за мене да съм част от тази наша традиция. Нека да са здрави всички баби, всички бабинчета по Велинградска традиция и всички лекари, акушер-гинеколози и акушерки, които първи срещат новия живот. През изминалата година на територията на общината са проплакали за първи път 374 бебета, а своята благодарност от името на майките поднесе Таня Тренова. Обръщам се към вас с уважение и благодарност за любовта, търпението и грижите, които полагате във вашата мисия да дарявате живот. Вие заплащате цената на нашето щастие, носейки висока отговорност, защото в ръцете си държите вярата и смисъла на всяко семейство. Участие в празничния концерт взеха гайдарите от Гласът на Родопите, младежка музикална формация при ОДК, гост-изпълнител бе обичаният народен изпълнител Стоян Петков. Въпреки минусовите температури, повече от час неговите песни се забавляваха мнозина гости и жители на Велинград.